Да послушам какво правиш. Така разбира. Затварям Затваряме. и наливам. Обаче виж къде наливам. Не вътре отстрани. Припълни до половината. Няма опасност да се припълни, защото почва да прилива. По същия начин тук. Отваря се и се пълни. Пак по същата страна. Това вече е пълно, защото сме печатали. Така, печатаме. Накрая на деня. Понеже се е събрало мастило, е мръсно, първо отваряме отдолу. И с вода чиста почистваме там, където е отходното мастило. Като се изтече, ако не е измито, втори, трети път, важното е да не остава, да не засъхва мастило. А това какъв това ръка? Това е, което пада на главата от долната страна, като минава този лайпър долния. Да се обира тук? Да, се обира самия лайпър. А долния лайпър кога се чисти? Долния лайпър, той си вода не се чисти, той се върти. Забърсва се седмично, месечно, когато е нужно. Тук се забърсва, просто за да няма мастило да не засъхне. Същия начин. Друго? Така, когато гасим принтера, преди да го загасим, в Spark Mode, Manual Clean, за една-две секунди даваме Suction на двете карети. Напълно достатъчно. По този начин в кепстейшените остава мастило и главите долу, лицето на главите, където са дюзите, е мастило. След което вече приключваме за деня. За последните 4 години. Не. Това ли?